Настани се удобно, без кръстени ръце и крака. Затвори очи, остави мислите, ежедневието и шума навън и се концентрирай в дишането си. Ще направим няколко дълбоки вдишвания, като вдишваш през носа, задържаш леко и издишваш бавно и постепенно. Отпускаме цялото тяло, врата, раменете. Вдишваш и отпускаш гърба, гърдите, корема, ръцете, таза. Отпускаме всяка точка на нашето тяло, краката, коленете и стъпалата. Представи си, че твоята енергия излиза през ходилата, прониква надолу като едни корени от дърво, прониква надолу по всички пластове на земята и стига до ядрото на майката земя. Оттам нежно и бавно изтърпваме енергия от центъра на ядрото на майката земя към нас, към нашите ходила. Около краката ни се образува един стълб, колона, блестяща светлина, която се завихря и се влива в нашето тяло през краката, преминава през всички наши центрове, чакри и през 6-та и 7-ма чакра излиза над главата. Нашата енергия се образува една топка, блестяща светлина. Топката може да лети, ние сме тази енергия и започваме да летим нагоре към небето, към облаците, към белите и тъмните светлинки, към планети, галактики и вселени. Стигаме един слой, който е златният слой. Това е думът на нашата душа, ангели, архангели и духовният свят. Преминаваме през един слой като желе с всички цветове на дъгата. Това са законите. И сега почувствай, че те обгръща една розова мъглевина. Това е законът за състраданието. Погледни нагоре и виж перлен, блестящ прозорец светлина. Урни се в този прозорец и продължаваш да летиш, да се рееш. Почувствай хармонията, мира и безусловната любов на това място. А сега си представи кръгла топка, рубинено-червена светлина и енергия около опашната ти кост, където се намира първа чакра, центърът на твоята сила и индивидуалност. Задръж в ума си образа на красивата червена топка и виж как тя осветява отвътре бяла светлина. Това е универсалната енергия на Създателя на всичко, което е, на космическата сила, мъдрост и знание. Поеми си дълбоко дъх и виж как се увеличава потока на светлина в червената сфера, идеално чиста и прозрачна. Сега концентрирай вниманието си по-нагоре и почувствай оранжева топка. Това
е твоята втора чакра, регулаторът на физическите ти желания. Дишай дълбоко, за да усетиш бялата светлина в сърцевината на твоята сакрална чакра, докато тя стане като оранжево стъкло. Сега се концентрирай в областта около и над пъпа, трета чакра, жълта и сияеща като слънце. Това е чакрата на слънчевия сплит, свързана с убежденията, които имаш по отношение на силата и контрола. Дишай дълбоко, докато чакрата се превърне в великолепна жълта топка. Визуализирай или почувствай в областта на сърцето разкошна зелена топка, сърдечната ти чакра, центърът на твоята любяща енергия. Освети напълно сърдечната чакра отвътре и почувствай как тя се разширява, изпълва се с топлина и положителна енергия и светва в ярко зелено. В областта на гърлото виж синя топка, гърлената чакра, центърът, който ни служи за комуникация. Освети гърлената чакра с лечебната бяла светлина на Създателя, докато тя не се разпали в светло-син огън и освети в светло-синьо. Насочи вниманието си към третото око. Забележи цвета му. Той е индигово лилав. Може да визуализираш третото си око и да видиш дали е отворено или затворено. Ако е затворено, помоли го с помощта на бялата светлина да се отвори и да ти придаде любящи послания от енергийния свят. Следва коронната чакра, която се намира на върха на главата. Почувствай я като виолетова или бяла стъклена топка. Благодари на Създателя за това, че те изпълва с любов и мъдрост. Сега е време за един енергиен душ от блестяща светлина, поток, който ти облива и пречиства цялото ти тяло. Сега се уви в бяла светлина, която те предпазва от всичко негативно и помага да осъществиш връзка с Създателя. Прибави друг слой зелена лечебна светлина, която хармонизира всички твои центрове.
добави и синя светлина, помагаща за успокояване и баланс. И последно се обви във виолетова светлина, която ти дава мъдрост и вселенско знание. Когато си готов, се приготви да влезеш в топката светлина и бавно и постепенно започваме да слизаме надолу по всички слоеве през розовата мъглевина, слой като желе, златния слой. Бавно и постепенно нашата енергия намира нашия дом, нашето място и през коронната чакра влиза през главата, преминава през всички центрове и се спуска отново към земята, към майката земя. Оттам издърпваме с благодарност и любов енергия от земята и я връщаме отново към себе си. Запазваме цялата безусловна любов, хармония, баланс в нашето сърце с благодарност. Когато си готов, можеш да отвориш очи.